защото имаме интересна и богата история, защото има какво да бъде видяно, не е еднозначно и при всички положения носещо изводи за културата и историята ни. И смятам, че би било интересно да се случи тук. И смятам, че ако София бъде така, място за такава европейска столица, тези квартали и всички квартали в София може би ще могат да се бъдат облагородени, надявам се, по някакъв начин, привличайки такъв международен интерес.